Здравейте! В днешното видео ще ви покажа първото ми предложение за коледен маникюр тази година. Получи се много красив маникюр с нежни цветове, надявам се да ви хареса и ако искате да видите как да го направите, продължавайте да гледате. Във видеото ще виждате изписани имената на всички лакове, които съм използвала, но вие може да използвате такива каквито имате или всякакви други каквито искате. След като сте лакирали ногтите с два пласта от всеки лак и лакът е изсъхнал, започваме с декорацията. На средния пръст ще направим златна елха. Много е лесно, с тънка четка с по-дълги косъмчета я очертаваме и попълваме. Ако ви е трудно, може да си помогнете като използвате тиксо. На безименният пръст декорацията е още по-лесна. Направих точки с най-различни големина и цветове, като съобразих цветовете да си пасват с лака и на другите ногти. Получи се много нежно и красиво. За да довърша декорацията на елхата и да стане още по-блестяща и празнична, сложих прекрасен лак с розови частички от OPI и накрая добавих една звездичка, за да завърши елхата. На палеца и котрето реших да сложа малко златен лак в основата на нокътя и от глитърните розови частички. И това е маникюрът. Накрая слагаме топ лак, който да осигури още повече блясък на маникюра и дълготрайност. И това е крайният резултат. Супер нежен, но и празничен маникюр. Надявам се да ви е харесал и ако е така, се абонирайте за канала ми и харесайте видеото. Изпратете ми и вашите коледни маникюри във Facebook или в Instagram с хаштага, който е изписан. Благодаря ви, че гледахте, очаквайте следващото ми видео.